Здравей! Искам да ти разкажа защо е необходимо или защо е добре да се запиша за моето обучение как да работя с MacCarthy. Първо искам да кажа, че това не е обучение само за професионалисти, това е обучение, което аз направих и за обикновените хора, за тези, които нямат време да ходят на терапия, нямат възможност, защото това също е въпрос на пари и време, и имат нужда да получат своите отговори или да намерят проблемите, които ги притискат. Защото те са едни и същи. А реално в повечето случаи хората какви проблеми имат? Имат проблеми във връзката, имат проблеми с парите, в работата, с стреса, с децата. Все някъде нещо не се получава. И тогава какво се случва? Или отлагаш, или чакаш от само себе си да се оправи, или ще мине, или ще го измисля някак. Но ако се водим от максимата да правя нещата по един и същи начин и да очаквам различен резултат е равно на лудост, то истината е, че ако не промениш начина, по който мислиш и взимаш решения, нищо в живота ти няма да се промени. То ще остане такова, каквото е. А реално много често ние лъжем себе си. Научили сме се да се лъжем по всякакви начини. Повярвайте ми, над 15 години работя с себе си и с хора и съм видяла до каква степен особено умните и интелигентни хора могат да измислят невероятни начини да излъжат себе си. Ето защо аз направих обучението за работа с MacCarthy изключително практично, ориентирано, с реални казуси, разклади, които веднага да почнете да можете да работите с тях по определените теми, за които ви разказах. Създавах го именно за това, защото много искам и вярвам, че когато човек започна да работи със себе си, когато достатъчно му една колода, за да види дадения проблем къде стои, как стои, защо стои, откъде идва, намирайки своите отговори, човека сам ще намери своите решения. Реално можете вкъщи в рамките на половин час да седнете, да направите един разклад с картите и да разберете къде е скрития проблем. Какво в подсъзнанието ви блокира и не ви разрешава да постигнете това, което искате. Ето защо това обучение не е само за терапевти, психолози или коучове. Това е за всеки един, който иска да намери своите отговори, да намери проблемите, истинските проблеми, които му пречат, да вземе своите решения, да ги реши и да продължи по нов начин в живота си. Запишете се на обучението или елате и гледайте един семинар, който аз правя като вечер на MacCarthy. Там показвам различните колоди, показвам как се работи, какво ще научите. Вижте дали това е вашето и ако решите, запишете се на това обучение, защото повярвайте ми, в него има малко теория, много практика и възможност да проработите своите неща. Както една дама от обучението каза, доста по-евтино ми е да дойда тук и да се науча, отколкото всеки път да си записвам сесии. Благодаря, ще ви очаквам.